на 18. Няма жертви, но ти забраниха типовете да се качват по шахтовете. Така, така беше. Друсовете, не е. Йона е тук. Остатъци. Боги. Изсечено. Това камъка на върха. Всъщност, границата там е река Делинска, която е притук на река Резовска, граничната ни река. Ето, само това е от стената на крепостта.